Тук съм, за да покажа моята солидарност с палестинските хора, които изживяват един холокост в 21 век, което е случващото се в Газа. Целият свят вижда какво се случва. Народите показват недоволството си, но управляващите гонят личните си интереси, целите, парите и властта. И това го ценят повече от човешкия живот. За мен каузата е ясна гражданска проява, че се поставяме против геноцида, който се случва над хората в Газа и против окупацията над палестинския народ. Реших да се включа, защото това е кауза близка до мен и вярвам, че ние всички заедно можем да поставим ясно позицията си. В общи линии се надявам най-накрая да начертаем една червена линия, да се спре с... Не искам да го наричам геноцид, но то си е геноцид. Всички хора на света имат еднакви права, еднакво право на храна, на щастие и на свобода.